какво е днеска си баща, приятно усещане, сигурно както и преди е било. Има си своите трудности, ние както имаме три деца, но е страхотно. Първото нещо, което колкото и тривиално да звучи, искам да ги науча да са хора. Това е най-важното. Да оценяват и малките неща и така да помагат на хората, които нямат и така. На моя баща за много неща съм благодарен. Възпитал ме и той да оценявам и малките неща в живота, да се боря за всяко едно нещо и така. Не празнувам при всички положения. Кой слуша повече, мама или тата? Тате! Най-голямото щастие. Трудно ли е? Най-голямата радост. Какви трудности имате като баща? Ами трудно е, но като полагал си да човек, се справя, преодолява ги трудностите. Кое е трудно? Еми трудно е, трябва внимание много да се отделя на децата, да се съвмести заедно с работата, с другите ангажименти. Най-вече на добродетелност, да уважава другите, интересите на другите също да зачита, да не е егоист. Различно ли от вас, когато вие бяхте дете? Ами различно е, да. Тогава имаше повече свобода, по-голямо спокойствие някакси, сега е по-динамичен, натоварен живота. Трудно ли е да бъдем добри хора днес в този комерциален свят? Трудно е, със сигурност. Трудно е, да. Много има отстрани изкушения към децата и нали, виждат много примери, които не са точно такива. Друга насока и така, че като се дава пример, мисля, че с пример може да се учи. Мечтата. Да се дава пример.